Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Фалшивите смърти на Пушкин и Моцарт е темата днес. Руски изследователи представиха невероятно любопитна хипотеза, която изглежда абсурдна, но е подплатена с логични доказателства. Според нея най-големият руски поет Александър Пушкин не загинал в дуел, а инсценирал смъртта си след като се прехвърлил във Франция и там се превъплатил във френския писател Александър Дюма. Не по-малко интересна е хипотезата за мнимата смърт на Моцарт. Имат ли реални основания тези версии? Разговаряме с журналистът Иван Тренев. Здравейте! Здравейте! Кои са вашите най-сериозни доказателства в подкрепа на хипотезата, че Пушкин е изценирал смъртта си? Аз съм склонен да вярвам в момента на тази теза и смятам, че това е истина. Тепърва смятам, че ще се доказва. България идваше изследователят и писател на руската литература Александър Никитенко. Виждал съм се с него, говорил съм. Какво ви каза той? Той е един от най-големите познавачи и не само той, има още редица други в Русия. Че всъщност неговата теза, която той е успял да докаже, че Александър Сергеевич Пушкин фалшифицира неговата смърт и започва да живее един нов живот. Но как се получава това? Ние може би трябва да минем малко по-назад във времето. Това е, че Александър Пушкин също участва в едни тайни общества на декабристите, на френските масони. Той е бил делегиран там, воювал е във Франция, обучаване, говори перфектно френски и руски. Включително е ползвал и английски. Много голям привърженик на френската култура. Александър Сергеевич Пушкин през цялото време на своя живот е бил в раздор с руската управа, по-скоро император. Непрекъснато е имал схватки срещу императора, с него, император Николай I, срещу руския двор, царски двор, срещу банкери, срещу други така посветени високо хора, които са на висок пост. Неговия нрав е бил такъв. И поради тази причина, поради това, че той непрекъснато е живял на кредити, поради това, че той е обичал много жените, непрекъснато той има няколко задбрачни сина. Въпреки, че има жена Елена Гончарова. Също така той непрекъснато е бил без пари, защото ги е проиграл на карти. И последните години на неговия живот умира майка му. Жена му започва да флиртува с един французин, който също се познава с Пушкин, Жорж Дантес, френски декабрист също от Франция. Започва да флиртува с много хора от руския двор. В този смисъл и в това, че той обеднява страшно много, дължи пари на императора, дължи пари на банки, той решава да направи някакъв преврат в живота си и по този начин, чрез тази фалшива смърт, той доспее да си откупи дълговете, императора да ги опрости, да остави синовете му, неговите наследници и жена му на мира. А той да заживее един нов живот, извън този в Руската империя, а именно в Франция, под ново име. Това как се случва? Много просто. Всъщност императора застава и против него не само заради това, че той дължи пари, и заради буйния му нрав, непрекъснато участва в някакви битки, схватки, имал е собствено мнение, бил се с хората, с руските войници. Да, такъв е бил. Даже не е бил и много силен в точните науки. Не е обичал физика, математика, алгебра, геометрия. Но пък е бил много добър поет, писат и публицист. Но той е масон. По-масонски той прави този ритуал. Поради тази причина императорът на Русия не одобрява. Кой ритуал? Да го наречем ритуал, да направи своя така
кръговрат в живота си и да се превъплати в друга личност. Инсценира убийството си. Но преди да продължим към убийството, е много интересно да разкажем няколко думи за Пушкин и живот му в Южна Русия, където е живял няколко години, 3 години. Общо 4, но 3 години с българи, с бесарабските българи. Негов командир тогава, така попечител, е бил генерал Инзов. Най-уважаваният и обичан генерал от масон на света до сега. Това е генерал Инзов, който се е грижил еднакво добре за всички българи в Южна Русия, които са били потиснати. Знаете, че когато те са изгонени от България, тези земи там са пусти. Нашите българи трябва да отидат да ги обработват, за да се препитават. Давали са данък на Руската империя. Била един студ, мраз, бедни. Обричат се абсолютно на провал и безнадежност за някакво по-добро бъдеще. Те обаче са били много добри, много ученоробиви. Той създава училища там, той създава добра полицейска така ситуация с учреждения на полиция. Той създава работа за тези българи. И по същото време, когато е заточен от императора Пушкин в бесарабските така местности в България, в Кишинев, примерно, в Одеса, той се запознава с българите. Той е под попечителството на генерал Инзов, който е масон. Там Пушкин също става масон в една ложа Овидий, където е и първият български масон, архимандрит Ефрем. Ще продължим и за неговата фалшива смърт, но много важно това да го кажем, че всъщност Пушкин там засажда един дъб, който и до днес е вековен и стои в чест на българите, защото българите са му помагали много пъти. Той е бил в много лошо състояние, тъй като не може да преживее това, че той е изгонен, не е разбран от руската дипломация, но пък там той се развива като поет, публицист, като човек, защото масонските убеждения на генерал Инзов, който също е българин, Иван Инзов, с български произход. Но в течение на обстоятелствата там се установява неговото семейство, му дават на Пушкин едно ново виждане за живот, за безкористност, за нравственост, която да бъде висока и да не бъде, да не живее по този начин, по който е живял до сега. Той пише стихотворенията, двете произведения, стихотворение Кърджали и повест Кърджали, посветени на бита на българите в тежкия бит на българите в Южна Русия, робството на българите там и повестта, където говори за един български воевода. И както той каза, ако ми позволите да прочета какво той каза с няколко думи само, много интересно. Кърджали бе родом, така нарича този воевода, българин. По-турски Кърджали значи юнак, герой. Истинското му име не зная. Със своите разбойнически движения всяваше ужас на цяла Молдова. Затваряме скобата за Пушкин и българите. Исках само да покажа на зрителите, който не се е запознал с този период на Пушкин, където е заточен, където той общува много близко до българите. И е много важно сега за нашите българи да го знаят и все още не го знаят много хора. Но, в течение на обстоятелствата ви казах, че Пушкин, неговото финансово положение се влошава много. Неговото положение в аристокрацията също е влошено, гледат го с лош поглед. Жена му изневерява, майка му умира и той решава да направи един нова крачка в живота си, да отвори нова страница. А именно, края на януари месец, 29 януари или 10 февруари, по нов стил, 1837 година, се прави официално един дуел между Пушкин и французинът декабрист Жорж Дантес. Официално Пушкин е ранен в бедрото,
през което минава куршум и го ранява в корема. Ако е имало, аз смятам, че е имало лекари, защото той е имало лекари, когато отиват при него, да извадат куршума с една адекватна намеса, е щял да оживее. Чудно е, че часове наред Пушкин е бил с кървяща рана. Това почти невъзможно. Той за минути трябва да умре. Но часове наред заседнал куршум с кървяща рана, той живее вътре в къщата си и едва ли не бълнува, но е жив. Интересното е, че в момента, когато направиха експертиза на писма на Пушкин на френски, написани писма на Пушкин на руски и писма на френски от Александър Дюма, графологически един и същи почерк. Това е вече. Френски учени и руски учени участваха заедно в това дело. Официалната руска наука, разбира се, ортодоксална, трудно би приела това нещо. Не е угодно сега да се казва, пък като се говори за тайни общества, това е една догма, табу. А кое около смъртта и погребението на Пушкин накланя везните в полза на тази хипотеза, че той е фалшифицирал смъртта си? Точно. Благодаря ви за въпроса. После ще се върнем и каква е приликата между Пушкин и Александър Дюма баща. Когато той е ранен, неговите привърженици на Пушкин, той е имал много почитатели, все пак останали, роднини, са искали да го видят жена му. По нареждане на императора и по нареждане на губернатора на Псъков се казва този град, където е погребан Пушкин, тайно е забранено да има почести, погребане с хора и така нататък, както си му е реда. Как е погребан? Той е погребан тайно, като е пренесен вместо от официалното място, където е трябвало да бъде погребан, в една така наречената конюшевска църква, откъдето тайно е изнесен и преведен с военен ескорт до мястото, където е погребан в град Псков. Там, след години, след 9 години, мисля, че 7 или 9 години, жена му е най-накрая допусната от императора. За първи път. За първи път да отиде на гроба и тя поставя една мраморна плоча. Чак 40-те години на миналия век поставят тази гробница. Когато отвориха преди няколко години тази гробница, този пантеон, там има само по-масонски череп и кости в кръст и един череп. Два кокала и един череп. Костите са на възрастна жена. Идентифицирани. То се слиза на гробницата. И мисля, че на някакъв мъж, който е възрастен, но не е Пушкин. Там няма кости на Пушкин. Там няма гроб официално. И това вече е доказано. Но се мълчи. В момента гроба го поставиха в някаква стъкленица, ако не се лъжа. Гледал съм даже документалния филм. И не може да се влезе вътре, за да се види какво се случва с гробницата. Забранено е. Хората са очаквали той да бъде погребан на едно място. Всъщност той е пренесен тайно на друго място. Интересно е, че веднага след смъртта на Пушкин изгрява една година по-късно личността Александър Дюма баща. До тогава непознат. Изгрява с малко по-късно и с неговия, много най-вече става известен, с неговия роман «Учителят по фехтовка», който става много известен в цяла Франция, Западна Европа и Русия. Императорът на Русия забранява Николай до смъртта си този роман да се превежда и да се показва. Защо? На руснаците. Защото вътре в този роман, както и обявява персона нон грата, обявява за персона нон грата и забранява да влиза в Русия Александър Дюма баща. Защото този роман показва руския бит, култура до такава степен в царския двор, вътре, факти, които са се случвали, трябва да си очевидец. Които трябва да са очевидец. Сменя само някои имена, но не сменя
имената на императорите, защото времето, в което той живее, романът на един вътре учителят по фехтовка, един френски фехтовач, времето, в което той живее и се премества в Русия да живее, това е времето на и преди това, нали, е времето на цар император Петър I, който се слави с недобра репутация в управлението си, спорна с император Николай по-късно, с Александър I, и това е времето, когато е тази, това действие. Там всичко е описано подробно какво се е случило в царския двор и извън него. Как това може да се случи, ако никога Александър Дюма, баща, не е бил там? Или пък има, може би, някой негов човек в руския двор. Между другото, Александър Дюма перфектно е знаел руски и превежда Пушкин, всичките му стихотворения. Много скоро след смъртта на Пушкин. Къде другаде Пушкин и Александър Дюма баща имат добирни точки? Много точки имат. Прародителите на Пушкин са от Африка и двамата си приличат чертите им. Визуално? Визуално, много мургави. Прабабата на Александър Дюма е Рубини от Хаити, а пък роднината на Пушкин е възпитаник на императора. И двамата са Александър. И двамата са бунтари. Непрекъсто е участвал в сбивания, срещу имперската и френската френския двор и френската политика. Участвал и самия Александър Дюма. Участва срещу във въстания срещу френските управници. Непрекъсто е на кредит, непрекъсто е с много жени. Между другото, по данни, Александър Дюма е имал 500 жени. Така казват. По данни и много, над 25 зад брачни сина. Седмият му или деветия е Александър Дюма син, който той най-накрая признава след години. И двамата са на кредит. И двамата не обичат алгебра, математика и физика. И двамата си приличат. И двамата са родени. Единия 1799, другия 1802. Много интересно е, че се появява Дагерова снимка, ще отворя само скоби, на Луи Дагер, който също е познавал и двамата. Дагерова снимка с фотографията една година след смъртта на Пушкин. Фотография на Пушкин. Да, много лоша фотография, но личи, че е Пушкин. Бакенбардите, косата. Това нещо го има. И отзад се е подписал Пушкин. Това нещо съществува в момента в Русия. Това е едно от доказателствата. Как ще има снимка на Пушкин една година след смъртта му? Това е една от първите снимки, които вече се появяват като дагеротипни фотографии. Вече 40-те години, края на 40-те, вече има добри фотографии на 19 век. Как това ще се случи, ако Пушкин е починал 37-ма? Роман Граф Монте Кристо също Жорж Дантес, т.е. Дантес е самия един от вътре участниците на романа. Романа на тримата мускетари също има много Дантес прилики. Дантес фалшифицира собствената си смърт. Да, той фалшифицира според тези доказателства, които сега са намерени. За да може да заживее този нов живот под ново име, за да не бъде преследван от руски имперски двор, да не бъде убит, защото той участва многократно срещу императора, той е имал и смъртна присъда. Заменена. Но по същия начин и Александър Дюма е имал. Многократно Александър Дюма пише за руската култура, за Пушкин. Двамата са си приличали по буквално характер, черти, нрав. Двамата имат много сходен начин на писане. И в поезията, и в прозата. Това е доказано вече от литератори също, не само от
разни изследователи, защото в момента, като се каже изследовател, се гледа така недоверчиво, според мен, от някои хора, но това е истината. И, в предварителния ни разговор казахте, че сте се срещали с правнука на Дюма. Не на Дюма, на Александър Пушкин. На Пушкин? Да. Той също твърди това нещо, че не е убеден дали Пушкин е загинал през 37-ма година. В този смисъл ние не трябва да стоим и да гледаме в една точка и да казваме само това, което ни се е написало отгоре от учениците. А защо този наследник има съмнения? Защото той познава тези исторически доказателства, които в момента се показват на бял свят. И също така той участва в това, иска да се изрови гроба на Пушкин и да се покаже истината, какво се случва всъщност в, с неговата личност. Интересен факт е, че има ДНК, нали, косата, част от косата на Пушкин е запазена, има кръв запазена от ризата му. Те не съвпадат. С кое? Косата с кръвта. Или косата е фалшива, или кръвта не е на Пушкин. Никой обаче не желае в момента да се направи ексхумация на, за сега поне, на Александър Дюма и да се сравне ДНК-то с косата на Пушкин. Защо не? Да, вярно, Александър Дюма напълнява много, но в началото не е бил пълен. Но антропологично, като се види снимката на Пушкин, и не само снимката, дори и по картините, носът на Дюма и устата, скулите са много така голямо доказателство, че е това един и същи човек. Очите и веждите не могат да се променят. Косата е едно към едно. Мисля, че това ще бъде период на дискусия още време в времето и може би един ден ще се докаже тази истина. Аз смятам, че тези мистерии трябва да се покажат, трябва да се каже право куме в очи нещата, както трябва да бъдат, за да може да се изчистят исторически фактите и да има една истинска история всъщност. Защо и какво лошо има, ако наистина Александър Дюма е Пушкин? Да, френската така управа няма да бъде много доволна. Едно от нещата, за които се мълчи, е точно заради това, че Франция не желае да се... Да загуби Дюма. Загуби Дюма. И че всъщност тогава става ясно, че Александър Дюма също не е чист французин. Между другото, синът на Пушкина, който много прилича на Пушкин, много хубав мъж и достолепен, той участва в руско-турската война, руско-османската освободителна война тук в България. Много достойно се представя, има негови снимки, тук дори е така участвал в временното губернаторство в началото, участвал много сериозно в съставянето на българската армия, на ополчението, така че има заслуги и ние трябва да бъдем горди, благодарни, достойни, имаме връзка и с сина на Пушкин, и с самия Пушкин. Набързо, фалшивата смърт на Моцарт. Моцарт по същия начин. Защо? Също става масон. Това му помага, разбира се, до много голяма степен да прозре много неща, защото масонството е така езотерично движение. Защо се налага Моцарт да фалшифицира смъртта си? Моцарт, за съжаление, също е обичал и жените. Играл е много на карти, голял е. В края на живота си той обеднява страшно много на кредити, застава и против управата и по този начин, за да се спаси и да спаси жена си, той фалшифицира тази смърт. И също, забележете, отива във Франция и става френски гражданин. Доказателство, че Моцарт е масон, е това, че операта му Вълшебната флейта, там той разкрива много неща за масонството. Нямаме време да го коментираме. Още едно доказателство, посмъртната маска на Моцарт, на която е сребърна, сега е в частна колекция.
Жена му, когато го изпращат, също не е допусната до погребението. Много малко хора присъстват. Отново е наредено с указ. Уж го погребат в общ гроб. Колкото и да е общ гроб, колкото и да няма пари, това е Моцарт, цял свят, цяла Европа го е знаела. И да го погребат по този начин, малко е нелогично. И Бетовен не е имал пари, но е погребан и остава неразбран до голяма степен, но е погребан в нормален гроб. Защо Моцарт не е? И се изгубва. И до сега не знаем къде и не можем да кажем. И посмъртната маска му се крие. И косата какво на Моцарт. Какво би доказала тази посмъртна маска? Първо образа на Моцарт. Как е изглеждал антропологично. С нея можем да легитимираме Моцарт. Ако се намерят костите, да се направи антропологичен анализ и да се разбере дали това е Моцарт. Аз лично не вярвам по никакъв начин, че той е погребан в общ гроб. Той е имал достатъчно връзки с масоните, стайните общества и те никога не биха го оставили да умре по такъв брутален начин. В масонството точно равенство, братство е девиза и свобода. И по този начин Моцарт всъщност също загърбва тази стара част от своя живот, която е наистина била една тегуба за него и за жена му. И заживява един нов живот, също става композитор и във Франция, като доживява така достолепна възраст. Това са мистерии и тайни, които трябва да бъдат вече разкрити. Има доказателства, но всичко това, за да се докаже, да се покаже, за съжаление е много финанси, защото един изследовател, историк, който иска да отиде да докаже тези твърдения, трябва да има парите, за да може да плаща на колекции, на архиви, на частни колекции, където се знае да престои в чужд град, в чужда държава. Това е период на изследване на много време, както и за България. За съжаление, ние по същия начин твърде много исторически факти и данни имаме, които много трудно се доказват, тъй като обикновените историци не желаят да се занимават с това нещо поради съображения конюнктурни или нямат пари, а пък тези, които също искат изследователи да се занимават и да разкрият, и в голяма степен много от изследователите, които не са историци, доказват много повече факти, отколкото ортодоксалните, те също нямат достатъчно финанси. Тоест, това е работа на национална политика на всички държави, за да може да се легитимира истината. Но държавите не се интересуват до такава степен. Благодаря ви за това интервю. Благодаря аз. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.